били деца и са ни разказвали приказки с вълшебства, които не сме разбирали, но са ни харесвали. Предполагам, всеки от вас си спомня някоя магия от приказка, като тази от Пепеляшка. Но аз ще ви разкажа днес за една друга магия – данните. Магията на данните се крие в превръщането им в знание за решаване на проблеми, които са трудно да се решат извън човешкия мозък. Живеем във време, в което данните са налични, имаме технологиите и сега е момента да се възползваме от тях. Бих искала да споделя как това може да стане и какви са възможностите, които се отключват пред нас. Но нека за миг се върнем през 1993 година. Освен, че тогава се роди дъщеря ми, тогава беше времето, в което всички имахме стационарни телефони вкъщи, слушахме музика на касетофони, имахме колекции от енциклопедии и кварталната видеотека беше място, където може да намерим филм, за да споделим със семейството петък вечер. За почти 30 години интернет промени живота ни. Вече през интернет говорим, слушаме музика, гледаме филми вкъщи, намираме приятели. Като млад учен в БАН попаднах в екип, който се занимаваше с интернет. На практика осигуряваше свързаност на академичните организации. От тогава професионалният ми път е свързан с най-новите технологии, тези, които променят живота ни. Любовта ми към образованието ме отведе в Софийския университет. Малко след 2000-та година имаше нужда от много софтуерни инженери. И за да отговорим на тази нужда, през 2004-та година създадах първата в България магистърска програма софтуерни технологии. 2006-та година оглавих екипи, в който създадахме бакалавърска специалност софтуерни технологии. Горда съм да отбележа, че възпитаниците на тези програми са сред основателите на ни от най-интуитивните стартиращи компании в България. В търсене на следващата стъпка си зададах въпроса каква ще е следващата технологична революция, която ще промени живота ни и как мога да допринеса България да бъде част от това. Отговорът беше ясен. Данните. Данните променят живота ни, както и интернет. Имаме много вече умни устройства, които генерират данни в безпрецедентен мащаб. Само за една минута се провеждат над 41 милиона разговора и се изпращат над 180 милиона мейла. Всичките тези данни като обем и разнообразие ни дават възможност да намерим нови връзки и да получим нови знания. И така, през 2019 година поех ново предизвикателство и станах директор на Институт Гей. Както чухте, това е първият институт за големи данни и изкуствен интелект в Източна Европа, който е съвместна инициатива на Софийския университет и Технологичния университет в Чалмърс. Като финансирането е европейско, преборихме се за него в конкурс с близо 300 качествени кандидати. Бяхме един от 14-те проекта, които избраха. Представихме визията си пред международно жури. И основното ни послание беше, че сега е момента, ние сме хората и България е най-подходяща за създаването на такъв институт. Очевидно повярваха в нас. И като станах директор, се почувствах като мастър-шеф в непозната кухня. Трябваше бързо да намеря сол, подправки, да приготвя рецепти за вкусни ястия. А за едно вкусно ястие са необходими различни продукти и в подходящи пропорции. Така и Института Гейтс да работи, трябва да има три основни елемента. Единия е и най-важен, това са хората. Гейтс е инвестиция в хора. И се фокусираме наистина върху млади, любопитни изследователи, такива, които са жадни за знания, богати на идеи и ориентирани към резултати. Да, изискванията са ни високи, но очакваме, че тези хора ще водят революцията на данните. Хората трябва да има къде да работят. Затова строим нова сграда с иновативни лаборатории, където ще експериментираме с различни модели, ще визуализираме данните, ще демонстрираме едно или друго решение. И след като имаме хора и място, където да споделят идеи, те трябва да са фокусирани върху научни изследвания, които да решават проблеми на обществото. Вече чухте четирите приложни области, в които работим, градове на бъдещето, интелигентно правителство, умна индустрия и цифрово здравеопазване. Комбинацията от всички тези елементи в правилните пропорции ще доведат до устойчивост във времето на института. Цифровият двойник е
пилотния ни проект в областта Градове на бъдещето, по който работим. А какво представлява цифровия двойник? Това е реплика на физически обект. В контекста на градовете с цифровия двойник има възможност да моделираме, да визуализираме, да симулираме процесите и явленията, пулса на града в реално време. С цифровия двойник можем да експериментираме едно решение, да разиграваме сценарии. Ако нещо се случи, какво би станало? Затова е полезен цифровият двойник, защото ние в виртуална среда тестваме решения как биха работили в реалния свят. Работим върху три сценария, които ще представя днес. Цифровият двойник използваме. Първият сценарий е за достъпност на града 10 минути. Изследваме, анализираме достъпността на гражданите до различни услуги, болници, детски градини, училища. И в резултат на това препоръчваме къде да се изградят нови, къде да е местоположението на нови такива услуги, така че да се удовлетвори изискването за 10-минутна достъпност. Започнахме с детските градини. Комбинирахме различни данни. Виждате, червеното са детските градини, мрежата от детски градини в София, а в синьо са децата, които живеят в различни квартали и имат нужда от детски градини. Виждате, мрежата от детски градини е не само, че няма достатъчен капацитет, това го знаем, но е неравномерно разпределена. В зависимост от това изискване за 10 минут на пешеходна достъпност. Какво направихме? Започнахме да водим децата до детските градини на 10 минути разстояние по тротуарите и в резултат на това се оказа, че над 24 000 деца остават без детска градина на 10 минути пешеходно разстояние. Вече препоръчахме къде трябва да са местата на нови детски градини, така че за всяко дете да има детска градина на 10 минути разстояние. Защото иначе всички тези деца трябва да се движат в различни квартали и да генерират допълнителен автомобилен трафик. Така, за всяко едно решение, което взимаме в града, тъй като е комплексна, сложна е цялата инфраструктура, трябва да имаме предвид какви са последиците. Например, ако анализите показват, че ако построим една улица в квартал и тя ще намали времето за придвижване с 5 минути, но в същото време ще се увеличи шума с 5 децибела наоколо и ще се увеличи замърсяването и ще обхване две детски градини, то очевидно трябва да преосмислим това решение. И тук е ролята на цифровия двойник, който може да ни помогне да избегнем такива недалновидни решения. Втория сценарий, върху който работим, е свързан с шумовото замърсяване. 20% от населението на Европа са изложени на шум, който е вреден за тяхното здраве. Това прави над 100 милиона европейци, сред които попадат и много от нас. Шумът може да бъде измерен, но не може да бъде видян. А можем ли да визуализираме невидимото? Виждате симулация, която е на шумовото замърсяване в град Гьотеборг, където са нашите партньори, където една трета от населението са изложени на шума денонощно на уличния трафик, който е над 55 децибела. Улицата, часът не е пиков, разрешената скорост е 50 км в час. Визуализираме шумовото замърсяване. Звукът намалява значително, ако скоростта се намали от 50 на 40 км в час. А какво би станало, ако всички коли са електрически? Могат да се вземат различни мерки за намаляване на шума. Да се построят нови сгради с шумоизолиращи материали, да се положи асфалт, който е ниско шумов, да се стимулира движението, активното движение на хората с велосипеди или да се използват тихи гуми в превозните средства на градския транспорт. Но броят на хората, които са изложени на вредни нива на шум, е по-вероятно да се намали не ако използваме такива отделни мерки, а комбинация от тях. И тук е ролята на големите данни. Третият сценарий, по който работим, е свързан с замърсяването на въздуха. Замърсяването на въздуха е сложна смес от фини прахови частици и газове, и то е невидимо. Това ни мотивира да разработваме различни модели, с които анализираме и симулираме качеството на въздуха. Виждате една симулация на движението на вятъра, който изследваме в градска среда, в зависимост от местоположението и височината на сградите. Където има по-високи сгради, има по-голямо завихрене.
Аналогично можем да симулираме и да изследваме движението на замърсителите във въздуха. Това би ни помогнало да вземем едно информирано решение, когато трябва да построим нова сграда и да я разположим така, че да не пречи на естествената вентилация в града. Освен това, комбинираме различни данни, така че да намерим сложните взаимовръзки между нивата на замърсяване и източниците на замърсяване, метеорологичните условия, организацията на градската среда, начина на предвижване на хората. Всичко това ни помага да можем да предвиждаме в пространството и времето замърсяването на въздуха. Видяхме всичките тези примери, как големите данни могат да се използват за добри, полезни за обществото цели. Но може да се използват и за недобронамерени цели. Затова е важно да възпитаваме у всички етично поведение. И всички да можем да осъзнаем ценността на данните, тяхната сила и да не стискаме данните в себе си, а да ги освободим и да ги дадем на хора и организации, на които вярваме, говорихме за доверието, които могат да решат важни проблеми. Като пример да намерят лекарство за Алцхаймер. Например, ако трябва да споделите данните за предвижването си днес и знаете, че това би помогнало да се подобри организацията на транспорта в града и ако това става в една сигурна среда, където знаете, че няма за друго да се използват вашите данни, сигурна съм, че ще ги споделите. Наскоро се появи термин алтруизъм на данни. Това означава готовност да споделяме данните си безвъзмездно. Мислете за споделянето на данни като засаждане на дърво. Ако един човек засади дърво, ефектът няма да е толкова голям. Но ако всеки човек засади по едно дърво, то тогава много скоро ще имаме гора и всички ще може да дишаме по-чист въздух. Аналогично, ако съберем много данни, те ще ни помогнат да решим важни за нас проблеми. И екипът на Гейт, вече, това е част от екипа, са готови и вече показват как се прави това. Чрез данните всеки един може да стане магиосник. Знаем магията от приказките, а данните ще покажат как тя може да се случи в реалния живот. Достатъчно е да погледнем на данните в една нова светлина. Да отворим ума и сърцето си за тези нови възможности. И нека не пропускаме шанса да бъдем част от тази магия. Благодаря.